Живописна планина. Уникален комплекс. Само на крачка от Егейско море. Три неоспорими качества на курортно селище Маунтин Лейк. 94 апартамента в 7 отделни вили предлагат комфорт от висока класа и неподправен уют край живописните смолянски езера в Родопите. Студия и апартаменти с една или две спални, мини-бар, телефон, сателитна телевизия и камина ви очакват в хотелската част на комплекса. Етнографският ресторант ще ви посрещне с богата гама национални ястия и напитки от сърцето на Родопите. В модерния спа-център ще се насладите на басейн, суха финландска сауна, парна римска баня, фитнес, масажни кабинети, зали за отмора и разкрасяване. Предлагаме още конферентна зала, детски кът, компютърна зала. А за пълно романтично изживяване – барбекю на открито. За спокойствието на всички посетители е осигурена денонощна охрана. Ние осигуряваме комфорта, а Родопа планина – възможности за незабравими преживявания. Наричат Родопите планината на Орфей. Тук легендарният певец омайвал с чудния си глас птици, зверове и хора. Според някои, той все още обитава тези места. Невидим за очите, но осезаем за сърцето, което ни кара отново и отново да се завръщаме тук. Открийте в Маунтин Лейк своя родопски дом. Маунтин Лейк – една сбъдната мечта.